Какво желаете? Звъниме на Джак Спаро. Звъниме на Джак Спаро, така ли? Да. Да. Супер. Това е малко рисковано. И да каже, здравейте на моя кораб. Вече снимам от 11 секунди. После да кажа, здравейте на моя кораб, какво желаете? ChatGPT. Няма да. Айде да пробвам. Не, ChatGPT ни даде номера на Джак Няма да става. Джак Спаро. Не, про и не другия. става. Набраният номер Да. Грешен или пълен? То не може да дава истински номера това нещо. Какво бе? Може да ни дадеш български номер на истински хора. Не мога Лейзена или на когото. Дай бе! известна още като принцеса Даяна, Значи, почина на 30 значи търсиме. август 1997 година. Тя говори за другата Лейди Диана. Да. Значи ние търсиме номера на Лейди Даян, така ли? Изглежда Да, я. известни фотографии от Спри бе! Това е ужасно. Това е ужасно. Бате, той ни даде измислен номер. Да, наистина ни дава измисля. Да. Вътре във ваучер има пари. Да, ще ни вземат пари от почтата, ако звъниме на почтата. Михал, ти що си? Ще не звънем на 112. Да, бе. Ще не искат пари, ще ни отвлекат. Ние звънахме на почтата, на Джак Спаро, Май да не звънеш на мама. на някакъв човек, който иска гащи и Казам, моля. на човека за гащите. Не. Признайте се, като се загубим после полицията, ще разбере номера, ще отиде при полицията. Да, между. Ще кажем, здравейте, продаваме кученца. Гащи. О, да.